ще снимаме отвън как ще пазаруваме, след това ще правим снежен човек и след това ще се приберем. И след това ще има втора част. Втора част е като пристигнем в магазина. Трета част е като направим снежен човек. И четвърта част е като се приберем. И пета част е за изненада как завършваме снежния човек. Обаче ще е без морков и без копчета. Защото не си взехме и без ръце, и без крака. Добре, чао! Ура! Мамино кученце. Добре, влизаме в... Айде, ура! Ай, какъм... Чакай. Втора част. Ето. Май ли, гледайте са. Едно парче на деца и... Абе! Искаш ли... Е това да си вземем? Ми добре, взимай. Направо си. Вземи едно корни навън. Натам. Да. Не, после. Корни си го научи. Много тряма. Се го ядеха. Ела за малко. Не корнито. Ето тук е корнито. Дръж. Ето ги корните. Това е най-вкусното. Не, ето това е най-вкусното. Това не. Не, това вече тук не са корните. Ето, това е на ягодка, виждате ли? Толпа на ягода череша. Череша ли е? Това са цвитки. И шоколад. Някакво с такова. Ама това са никой. Ето едно черно само с шоколад. И това е малко, ама е вкусно. Това корни ли е? Да, корни е. Не е корни. Как бе? Не е корни. Добре. Чао! Добре. Добре, хора, отиваме към снежния човек. Ето го и него. Още не сме го починали. Но ще почнем. Ами ето тук. Цъкни плюса за час. И ето малко от резултата.